Миро? Миро, къде е, бе? А? Давай! Падна му веригата. Сабзиро! Чакай, аз не съм го спрел. Чакам Миро да изкокне. Ама пауза ли си го служи? Не, бе, чакам го да излезне. Още снимам. Ама той е много яко да видя как завърте. Давай! Той идва. И третия коездач.